Здравейте! Отдавна не съм правил такива представяния. Това е поради това, че много хора има, които са практиканти по стратегията Healthy Navigator. Преди години тази стратегия беше въведена от мен на основата на търговския хаос и ако върнете назад в видеята ще видите множество прегледи, седмици наред, може би някъде поне една-две години правехме седмични прегледи. Сега, понеже има доста хора, които така или иначе трябва да им направят това представяне, ще го направя по този начин, публично, за да може да бъде наблюдавано и от други хора, които се интересуват от стратегията. Показвам ви реална сметка. Сега, тук не дейте да си мислите, че като показвам някакви хубави сделки, това означава, че нещата работят идеално и няма никакви проблеми, много лесно всичко може да стане. Просто вижте някакви реални сделки по стратегията. Ако знаете каква е стратегията, това ще ви помогне. Ако не знаете, това по-скоро ще ви попречи или в крайна сметка ще си загубите времето. Затова първо се запознайте с стратегията, а след това може да така разглеждате пълноценно това видео. И така, показвам ви реална сметка. Това е историята на някои сделки от известно време, нали, които, където чисто се търгува стратегията Хаус Фибо Навигатор. Тук не съм сигурен, че навсякъде обемите са спазени, но като цяло 1% е риска, който се поема. Това е един малък риск като цяло за тази стратегия. Обикновено някъде около 3 до 6% е препоръчителния риск. Но пак ви казвам, тук не съм спазвал толкова управлението на капитала, колкото да има сделки, за да може нещо да се покаже на реална сметка. Това е историята от 10 май до сега. Това е сегашната ситуация с текущите сделки. Сега ще минем една по една в сделките. Както би трябвало да знаете, стратегията е добра, когато се използва в трендови валутни двойки. Така, сега при среброто тук имаше сделка, която беше затворена. Цената достигна 161% нивото на Фибоначи. Ето тук беше сделката, разбира се, при пробива на алигатора. Няма да много да се задълбочавам, просто да илюстрираме. Ако има някакви въпроси вече в индивидуални срещи, ми пишете съобщение и ще ви отговоря, когато намеря време за това. Така, тук в момента имаме преврото текуща сделка, имаме пробив на ниво и в момента се намираме над навигатора. Целта е, сега тук целта не може много да се прецизира, като цяло целта трябва да ето тук на 161%, но съм я смъкнал поради техническа структура, която в момента имаме тук на тази валутна двойка. При швейцарския франк имаме също пробив и цената вече тук, ето къде е. Целта, разбира се, може винаги малко с застраховка да подходим при поставяне на профита. Така, при панда също тук беше затворена, ето точно в този момент, този период именно, беше затворена настоящата сделка, която ето тук при пробива на втората точка по стратегията. При ената имаме една отворена сделка, която сега отива на минус и една чакаща тук отгоре, където вече трябва да бъде коригирано нивото на take profit. Ето по този начин. Съответно, ето така, малко преди 161% ще го поставя и стопа
на тази сделка за покупка. Той сега е тук малко по-низко. Сега ще видим точно как ще стане. Вероятно ще има и корекция тук на тази сделка, която още не е отворена, ако има нов пробив на алигатора. Но виждате тук, алигатора е изключително в дълбок сън и ще видим кога ще се разплете. Йената е много интересна валутна двойка от месеци насам. С интерес ще наблюдаваме тук какво се случва. При канадския долар няма тук, не можах да хвана и обикновено не го търгувам, но просто го проследявам. При Австралия също тук добре се получи и понеже стопа беше изключително къс, ето тук някъде на 70 пипса, съответно на 70 пипса и тук затворихме сделките, защото така е, нали, ситуацията, че идва и край на седмицата и по-добре някои сделки да бъдат затворени, други да се оставят. Така, да, при Нова Зеландия още нямаме пробив на нивото на втората точка. Евроена, тук това нагоре го пропуснах да го изтъргувам. Иначе много добре стои, защото стопа също ще бъде къс. Ето тук така, ако тук беше сделката, стопа щеше да е на около 80 пипса. И ситуацията щеше да е ето такава. В този смисъл take profit щеше да е на колко? На двойно, около 160 пипса, където, нали, сега при едно връщане може да се вземе тази сделка. Просто я пропуснах, както и при паунд яна по същия начин тук. Но тук върви доста по-добре. Тук нямахме пробив нагоре, надолу някакси не ми харесва ситуацията. Така или иначе нямаше да има пробив все още, или може би в момента щеше да става пробива, но някакси Европаунд в момента не ми харесва. При Евроканада очаквам пробив нагоре. Може би скоро ще имаме трета точка по стратегията. Същото е при Паунд Канада. Канада Йена, тук не знам дали го изтъргувах това тук нагоре, но беше много дълго разстоянието между първа и втора точка и някакси, и понеже имаме вече доста дълго време тренд, имаме и дивергенция, предпочетох да не слагам тук сделка. Евро-Австралия по същия начин. Австралия-Канада тук се получи доста добре. Ето така 70 пипса към също 70, ето тук в тази опашка беше затворена. Австралия Йена, това е една от най-добрите сделки. Тук стопа е вече в положителна позиция, т.е. ако бъде ударен стопа, ще имаме печалба от стопата. Но движението продължава нагоре и вероятно ще придвижваме стопа нагоре. И всеки е удобен. Нова Зеландия тук отдавна приключихме. Нова Зеландия, Канада. Нищо нямаме. И Нова Зеландия Йена. Ето сега може да бъде поставена сделка на покупка. Това ще ни е първа точка. Това ще е втора точка. Тук имаме трета точка и точно в този момент пробива. Може да видим и ситуацията на по-горни графики. Тук имаме възходящ тренд. Тук имаме задържане след възходящ тренд. На дневна графика имаме също възходящ тренд. Така че нещата са добри. Сега няма, за да не губа време да подбирам обема, ще го направя ето така по този начин. Тук ще загубя, ако бъде ударен стопа, колко е това. Нека се пак да погледнем. 11 лева. И в случай на take profit ще спечелим 22 лева, т.е. 2 към 1 ситуация. Вече всеки може сам да си нагласи управлението на капитала според индивидуалната сметка, с която разполага. Ще наблюдавате тази сделка, ще я проследите, да видим как ще се получи. Разбира се, за тези от вас, които са по-начинаещи, не забравяйте, че една успешна сделка не значи, че стратегията е успешна, нито пък това, че една
Неуспешна сделка значи, че стратегията е неуспешна. Не даваме препоръки тук, просто споделяме идеи, всеки сам на своя отговорност решава дали и как да действа на пазарите. Това беше илюстрация с метка на живо на сделки по търговската стратегия Хаус Фибо Алигатор. Ако имате някакъв интерес и не знаете за какво става дума, пишете ми съобщение. Тези от вас, които са практиканти по стратегията, могат да преминат една крачка напред, като ми изпратят съответните самостоятелни работи. И след това в индивидуални срещи да обсъдим конкретно сделките на всеки един от вас. Това е за днес. Приятен ден. Успех в трейдинга. Чао до следващия път.